е сега? Чака на нещо грандиозно. Грандиозно? Да. Не знаем какво ще има. Какво да има, бе? Какво да има? Какво ще има? Толкова години ти много добре знаеш. Нещо да те отпаша. Каквото и да има, задна няма. Задна няма. А, така. Ма те не знаят. Те не знаят, ама ще разберат. Те вика там ще има, ти. Ама колкото толкова, бе. Дай болката ще я вземем. Ще я вземем. Не мога да настигна просто. Да ходим да вземем болката. И пит платен. И да ходим да пием. Айде. Drowning.